администрация, госпожо Балтаджиева, господин Недев. Благодарим ви за вашата пълна подкрепа към нас и за нашата обща съвместна работа. През създаването на обичая Будни вечер е нашия подарък към вас. Неговата цел е да възроди старите ценности, традиции на нашия народ. Вярваме, че я постигаме, тъй като непрекъснато заедно, млади и стари, добруваме, трудим се и се учим един от друг. Цялостната подготовка по изпълнението на обичая, сценографията и ролята на стопанина са на Ивайло Василев, организатор на художествените дейности към пенсионерския клуб Радка Чаушева. Той е ръководител на коледарската дружина, на певческите групи с репетитор Галин Танчев. В ролята на стопанката е Мила Василева, в ролята на най-голямата дъщеря е Григана Йосипова, а в ролите на по-малки дъщери са Иванина и Йоана. Ролите на снежинките се изпълняват от ученици от втори клас с класен ръководител Йорданка Иванова. През създаването на обичая ще завърши стропанка от танцорите към клуба на пенсионера Радка Чаушева под ръководството на Божидар Гъдев. Огромни благодарности на господин Петър Михайлов, началник отдел култура, за неговото съдействие. Благодарим на певиците, които взимат участие с великолепните козби, които са приготвили. Благодарности на нашите дядовци и баби, които ни осигуриха автентичните народни облекла. Благодарим за съдействието, също така на госпожа Елена Ташкова и на Мая Челъкова, които ни съдействаха, за да получим още една част от народните носии. Прекланяме се пред денонощния труд на госпожа Мария Тинева, изработила ямурлуците, пред Елена Диамандиева, която направи торбичките, пред господин Николай Шопов, който изработи гегите за коледарите, също така на Калинка Радева, която направи двете пити за самия обичай. Благодарности на Живко Гавраилов, който изработи софрата и столчетата за празничната трапеза. Приятно гледане!
Няма го още и аз очаквам. Дано да дойде по-скоро, че времето почна да хваща. Ето и сняг заваля. Дано по-скоро да дойде и пътника да донесе. Сега, докато дойде баща ти, всичко трябва да бъде готово. Ела, двете с теб ще замесим кравая. Тук, в тези нощови, с мълчаната вода. Аз ще наричам, ти ще повтаряш след мене. То скръвай. Коя го е месила, да се носи и подноси. То скръвай, някой е месила, да се носи и подноси. Като риба мрена в дълбина. Като риба мрена в дълбина. Като орел в висина. Като орел в висина. Като сокол в пустиня. Като сокол в пустиня. Като елен в планина. Като елен в планина. Като кукувица и зелена гора. Като кукувица и зелена гора. Като яребица на зелена трева. Като яребица на зелена трева. Като мома с криво перо посветено. Като мома с криво перо посветено. Така, браво. Добре, сега ще го сложим да се опече. То скръбай, пред Бога печен, от нас наречен. Амин. Иди сега и извикай бабите и лените да ни помогнат да наредим масата. Чакай, извикай и децата. Премени ги хубаво. Стига са играли навънка. Хайде! Баби, лели, елате, заповядайте. Помогнете да наредим събрата. Ах, че са ни хубави децата! Заповядайте. Хайде, милички, седнете сега и като раз нас. Ей, тук долу. Така, седнете долу, без главите. Седнете долу, без главите. Да. Славите ли млада Бога? Славим, славим! Ето те и тебе! Я, какъв хубав пътник си донесъл! Хубав е пътника, ама бая зор видях докато го отсека. Хайде, деца, елате да свалим сега вино, тамян, мед, масло. Тени, Иви, айде милички, вие ще свършите сега тази работа. Станете и тук вътре на огнището да турите. Тук елате. Женко, дай. На теб маслото, а на тебе меда. Хайде, наричайте този хубав бъдник. За здраве. Лекнете и го наричайте. Да сте здрави и да порастете големи моми. Ой, че дръв се прави, че си раз толкова висок. Разговаря толкова дръв. Ой, тебе малко. Хайде сега седнете, аз да дадем този бъдник. Чакай първо да го нарека. Добре. Хайде да я бере кетлия, хайде да я бере кетлия, хайде да я бере кетлия. Чай, стопанино, но сега да се прекратим софрата. Прикаждаме софрата, децата, и както сме се прекратили до века, за да сме живи, здрави, силни през цялата година и да не ни спохождат никакви зли сили. Ела, Света Богородица, да вечеряме. Ела, Света Богородица, да вечеряме.
Да станете и толкова с високи житата. Да станете и толкова с високи житата. Да станете и толкова с високи житата. Първото парче от битката ще го сложа на иконата на Светия. На тебе давам житото, а на тебе давам овцете. Има ли овце? Така, ето раздавам ви и да видим на кого ще се падне паричката. Хайде, проверете ли? Айде сега, маги, Лени, да не повежда път, че празники, Коледа. Да ни успеете се замъчи сестра майка.
Я да видим кой от вас двамата знае. Три неща. Броянче, така стигате. Три неща. Знаеш ли? Идва баба, излева майка, само да включи шой. Добре. Без подаръче ще останете, май. Те са малки още. Айде, кажи защо, кажи отговора. Не ги мъчи тия деца. Лозак, грозда и вино. Айде, сега мушките мами да покреят. Айде! Още не. Оная песен, които я пеете коледарите, коя беше тя? Soy
веселите. Коя друга песен ще ни изпее? Малка мома. Да, имаме малки моми, имаме и голяма мома за женене. Айде, коледари. Айде, малки момци, айде, големи момци. Мома град градила, дойнеле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. Ще градиле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. Да разбият моми на града, дойнеле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. Удовите бачоганьо, дойнеле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. Бачоганьо на кокаче, дойнеле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. На кокаче сабя върти, дойнеле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. Един сутрин маса баря, дойнеле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. Некушака да разбият, дойнеле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. Да разбият моми на града, дойнеле, момнеле, дойнеле, момнеле, коваделе. Браво, коледари, много хубаво. Айде тогава да изпеем заедно. Разсъди се, Разсъди се, млади Даньо, ей, Даньо, коваделе, на майка си, на баща си, млади Даньо, коваделе, да си скара храня коня, ей, Даньо, коваделе, да се векна на коня си, млади Даньо, коваделе, да отиде на Къндово, ей, Даньо, коваделе, да Къндово, голямо село, млади Даньо, коваделе, там завари торти моми, ей, Даньо, коваделе, първата е Вуйчова, млади Даньо, коваделе, втората е Чичова, ей, Даньо, коваделе, третата е Любовничка, млади Даньо, коваделе. Благослови го, де, благослови го. Ява ми стара Божа майка, които жена благословение. Амин. Сме пътувени, Рими и Тримата, че чакаме долу, този наш брат, статствен господин, че ни даде това дара, доскавай, която било е било. Това не подневаш селата, където цялата седа, колкото за нас товара, толкова шляда, резултати държави. Аз пък казвам, славете Бога, си нам. Амин. Смятам, госпожа Гамбина. Къщата на целия граждан. Да благословиш на дума на Доскавайте, трябва да мая нема, да е винаги, трябва да смена, трябваше любов да настане, помня, че нас ма. Браво! Това е нашата обща къща и тя ще бъде берегите на много пари. Ей, тук е една лукарка, да се речи за здраве, една парана за кожина, една парите върви и само здраве и берегите на всички. Да живи здраве!